Съвременната столица на България, София, е израснала върху руините на древния римски град Улпия Сердика, който от втората четвърт на трети век от новата ера играе ключова роля в развитието на империята. Тук, в двора на президентския дворец, се намира и най-старият храм от римско време по нашите земи, станал свидетел на възхода на християнството в Европа. Църквата Ротонда, Свети великомъченик Георги Победоносец. Вероятно ротондата е издигната от император Галерий, който първоначално е ожесточен гонител на християните, но през 311 година, именно тук, в Сердика, издава едикта на толерантността, който им разрешава необезпокоявани от преследвания да почитат своя бог. След смъртта на Галерий, властта преминава в ръцете на Константин Велики. Той издига резиденцията си в близост до ротондата и я превръща в кръщелния за масови покръствания, които вероятно наблюдава сам от балкона на двореца си, докато обмисля да превърне Сердика в столица на своята империя. Така, от самото си създаване, храмът е едновременно в сърцето на държавността и на християнската вяра.